Здравейте, хора! Днес ще покажа моите пиратки за 2024. Те са малко след, но ще взема още пиратки, много още, но вече наближава нова година и трябва вече да купа още. Има една кутия типи 3, за втора година имам. Тук имам малко от тях останали. Май трябваше да имам някъде още една такава. Имам Мамба 2 и Мамба 1. Ето ги Мамба 1. Аз много изгърмя от них. И Мамба 2 имаме. Още една кутия цяла Мамба 2, една кутия цяла Big Bang. И Big Silver Cracker, големите буренца. Ето ги. Големи буренца, не са като на Enigma, различни са. Ето ги. Стабилни пиратки си са. 3-6 са. Няма какво специално да кажа за них. Те са категория 3. Мамба 1 е категория 3. Имам две категории 3. Срам, че тя има Мамба 1 има 1 грам барут. Тя има 2 грама барут. Тук също по 1 грам барут са тези. Big Bang е 6 грама барут. Той е категория 4 вече. И другото ни е малки триъгълници на пироман. Хора, за втора година ги взимам, права грешката. Не си взимайте триъгълници на пироман малки, взимайте си само на Tropifire и на Enigma, защото тези триъгълници са траш и много гаснат, не гърмят повечето. Сигурно нещо са, не са от магазина, не ги са държали на добро място. F4 са категория 2. За малки триъгълници те са като другите. Нямам какво толкова специално да кажа. И имам буренца на пироман също. От тези буренца съм много доволен. Малки Silver Crackerки, само не са нито на Tropifire, нито на Enigma, на пироман са. Ги отворим и да ви покажа от тях. Тук имам и тройки на пироман. И от тройките на пироман съм много доволен. И имам средни буренца на Tropifire и от них съм много доволен, но съм много доволен от тази пиратка. Тя и за два ефекта свети, фитиват и гърми. Също е на пироман, нямат никаква... Имат много голяма разлика с триъгълниците. Триъгълниците са толкова хубави, а тези са много хубави буренца. Ето ги, Silver Cracker. И тук имам малко тройчици на пироман също. Другото нещо не е. Аз имах цяла кутия, но повечето ги изгърмях, само че те са на Tropifire, буренца от зелените, малките Silver Cracker също са. Пак ето ги, няма какво толкова специално да кажа за них. Категория 2 са. Те трябва да са, не, май са категория 2, не, тези са 3, категория 3 са. Имаме бенгалски огън, също от миналата година той ми е останал. Ето го на Enigma също. И тук имаме едно вулканче. Това го съм купил скоро, те бяха два, но единия го изгорях и само един ми остана. Той не е от миналата година. Ето го. Много са добри тези, но 4 лева е един. И тук вече имам от миналата година една кутийка с неща. Имам 10 петички, 5 грамки са това. Имам един триъгълник мини. Имам от тези буренца от миналата година. Имам черна вдовица, но тя не е оригиналната. Това не е черна Tropifire, просто е някакъв фалшификат. Просто не е истинска, защото истинското типи 3 на Tropifire е ето тази пиратка. А тази е просто някаква фалшива. Тя вижте отдолу даже има и пясък и глина. И за да е по-тежка. Не гърми тя много силно. Аз имах 3 пакета в предишна година от оригиналните черни вдовици на Enigma, но ги изгърмях. И имам ето 2 типи тройки от миналата година, като тези.
Нали, миналата година си ги бех купил. Ето ги. И една червена вдовица. Red Wheel. Ето я. Няма какво да кажа специално за нея. Не е от най-любимите ми пиратки. Също тези тук трите пак имам от миналата. Тази кутийка от миналата година има тези черни вдовици, където не са много хубави. Не гърмят там стабилно на Tropic Fire са. Но, както знаете, всичките знаем, че типи 5 старите вдовици на Tropic Fire вече ги няма. Тези, където бях като кутия за тройки, само че имаше с един череп на кутията. Вече ги няма и за жалост ги няма и това е много гадно, защото тя беха много свежи, много хубави, много свеж цвят. Почти като този цвят бяха, но бяха нещо, колко гърмях, колко на Енигма как гърмяха, но бяха нещо по-готин ни беше цветът, по-свеж. И също имаме среднобуренце и, както казах, ще отида още, защото той има още 10 дена, 20 до нова година, така че няма много време, не и малко, да събера още пиратки. Ще скупа, защото нямаха черни вдовици, за жалост, но ми казаха, че другата седмица ще има. И да преминаваме към още от старите пиратки, още една такава. И имаме един Mega Black Devil на Tropic Fire. Не ме много кефи, защото има пясък в него. Но да. Тези два монстра, това е нова пиратка. Тя не го миналата година, тя скоро си я купих. Монстър 5. Тя е като Big Bang почти гърми, но не съм правил тестове, къде коя е по-добро, много добър тест, но все пак знам, че гърми много добре. И имам Big Bang. Това е много сериозна пиратка. Уникална е. Почти като даже много по-силно от Mega Black Devil, но Mega Black Devil и тя е супер много готина пиратка, но на Enigma Day на Fire. Много рядко се среща вече тази пиратка и